беше обвинен, че е бил агент на Щази и немската федерация не искаше да го пусне да замине за Торино. В крайна сметка той успя да отиде, но въпреки всичко тази цялата история се отрази неприятно психологически върху Алена и Робин и те не успяха да постигнат нещо значимо на Олимпиадата. Юна Ким, първата златна медалистка, която ще видим тази вечер, Корея. Много подходящ избор на музиката, на която изигра своята програма Юна Ким. Това беше една от песните в анимационната класика Мулан. Наистина, доста успешно, дори визуално Юна успя да се предвъплати в главната героиня от детското филмче.